Отново благодаря за интереса, благодаря за това, че се присъединихте на нашия вебинар, който е на тема ефективно управление на отпуски и болнични с нашата платформа Hydrogen и по-конкретно с приложението Hydrogen HR. Ще си позволя да отделя минутка, за да ви кажа малко повече за нас като компания и за себе си. TSD е основана през 2007 година в град Троян. Нещо, с което ние много се гордеем. Все още в основна част от компанията работим в Троян, включително и аз. Но разбира се, имаме и офиси в София и в Пловдив. Аз съм менеджер бизнес развитие в TSD Software, казвам се Мария Маринова и имам удоволствието днес да водя вебинара за вас. Да продължим напред. Това, което бих искала да кажа за нас като компания, че ние сме доверен партньор на редица компании. Част от тях са PlusNext, Ford, Dadi, Relativity, Bertin, Ubicus и много други. Също така, вие бихте могли да прочетете малко повече за нас и в медиите, в Dev.bg, в Jobs.bg, в Economy. Там има интересни статии, които са и обвързани с платформата Hydrogen, за която ще говорим в момента. Искам да споделя също така, че след вебинара ще получите имейли, в които ще бъде прикачена и тази презентация, така че може да ползвате линковете от тук, за да прочетете статиите. Също така бих искала да се похваля, че с платформата Hydrogen тази година сме част от победителите в Career Show Awards 2023 година в категорията създаване на нов продукт, нещо с което много се гордеем. И с това нека да преминем към основните акценти на вебинара. Само да кажа, разделили сме вебинара на 3 основни акцента, всеки от който има няколко слайда с тематика в акцента, за която ще поговорим. В края на всеки акцент аз всъщност ще демонстрирам решения на проблемите, които сме обсъдили по време на този акцент с нашата платформа Hydrogen. Също така, както споменах, ще имате възможност да задавате своите въпроси, както в секцията Q&A в момента. Също така, на края на вебинара ще отделим 10 минути, в които да имате възможността да зададете въпросите си на живо. Ако не можем да отговорим на някой въпрос на момента или времето не стигне, или пък вие се сетите за нещо в последствие, може да ни пишете, а ние ще пратим обратна връзка в имейл. Ще се радваме също така и да насрочим индивидуални персонални срещи, за да можем да обсъдим в повече детайли както вашите въпроси, така и вашите нужди. И с това нека да започнем всъщност с основата на вебинара, а именно да си поговорим за малко повече от проблемите, които HR екипите срещат в ежедневието си. Както казах, темата сега е обвързана с ефективното управление на различни периодни типове и нека да си поговорим за управлението на отпуски, болнични и други такива периоди. Във всяка компания има различни изисквания, различни политики относно периодите, които служителите могат и трябва да използват и е много важно те да могат да бъдат дефинирани предварително. Като малка част от тези примери бих дала редовен годишен отпуск, стандартният, който е по член 155, неплатен отпуск по различни причини, отсъствие поради общо заболяване, било то действително по някакво заболяване на служителите или пък отсъствие. Можем да говорим също така за периоди, които са свързани с майчинство, алтернативно работно време, работа от вкъщи, нещо, което особено последните години е така доста често срещам период в различните компании, допълнителен годишен отпуск и редица други. За всеки един от тези периоди е важно да може да се дефинират правилата, инструкциите, квотите и всякакви типове ограничения, които са валидни за вашата компания или пък които са нормативно изискани. Важно е да може да се определят различни нива на одобрение. Това оптимизира работата на HR екипите, елиминира възможността за грешки, които водят до рискове за бизнеса и съответно елиминирането им би довело до намаляване на тези рискове. Разбира се, това е улеснение за процеса за служителите, може правилно да се планира работата на различните компании, на различните екипи. Ползите са много.
Също така говорихме, че е важно да се дефинират правилата и изискванията за периодните типове, генерално за компанията, генерално спрямо изискванията, които са заложени нормативно, но знаете, че всяко правило има своите изключения. Същото важи и за периодните типове. На всеки HR най-вероятно се е налагало да се бори с някакъв по-специфичен случай с служител, било то в положителна насока, да речем някой колега заради своята лоялност, заради години, които той е прекарал в компанията, бива награден с допълнителен отпуск за годината, било то за родител, който се връща след отглеждане на дете. За него е необходимо да се добавят всичките дни отпуск, които той е прекарал в отглеждане на дете към настоящата година. Също така има, разбира се, и негативния сценарий, в който за някой колега се налага да се добавят допълнителни ограничения поради злоупотреба с някои от периодите, примерно работа от вкъщи не е достатъчно ефективен, възползва се твърде често. За него може би трябва да се добавят някакви допълнителни ограничения. И говорейки за отделните периодни типове, е хубаво да си поговорим и също така, че е важно те да могат да бъдат групирани, да могат да бъдат сегментирани, тъй като това помага и за работата на HR екипите, и за ориентираността на служителите, помага в сегментирането на заявките, визуално и логически те да могат да бъдат групирани в общия фирмен календар, както казах, лесно да се ориентират служителите и HR специалистите. Въобще групирането има своите ползи и помага в ежедневната работа на екипите. Пример за групиране, който бих дала споменах отпуск или отсъствие по майчинство. Знаете, там има няколко различни типа отпуск, който се дава. Различни са самите болнични листи. Те могат да бъдат разделени като отделни периодни типове в системата, но също така може да ги групирате в една обща група. И с това минаваме и към акцент 2, но преди да минем към самия акцент 2, нека да ви покажа това, за което говорих в нашата платформа Hydrogen. Ето тук, това е платформата ни Hydrogen. Аз, тъй като фокуса на днешния вебинар е управлението на периоди, съм директно в модула Моите дни в Hydrogen, където виждате списък с най-различни примери за периоди, които ние сме дефинирали предварително. Като компания, както казах, в тях може да видите тези, които са нормативно изисквани, като най-често срещания редовен годишен отпуск, работа от вкъщи, по-специфични периоди, като командировки, допълнителен годишен отпуск. Всякакви такива типове могат да бъдат дефинирани тук, в зависимост от това какво вашата компания използва, има нужда, какви правила трябва да следва. Но за целите на демонстрацията, нека да ви покажа най-често използвания период, а именно редовен годишен отпуск. Тук, влизайки, виждаме основна информация за периода по начина, по който HR екипите са я задали или искат да се ориентират по нея. Също така виждаме в кои репорти или справки участва този периоден тип. Нещо отново много важно и е част от темите на днешния вебинар, но ще акцентираме на него малко по-късно. Виждаме също така този период в кои групи участва, групите, за които ви споменах. В случая ние сме кръстили тези групи отпуски и други отсъствия. Във вашата компания те могат да бъдат наименовани по друг начин. И след като видяхме участието на този период в репортите и в периодните групи, нека да видим и малко по-специфичните настройки, които можете да зададете там. Към самата заявка, когато се пуска, имате няколко варианти, които може да определите. Дали тя да бъде видима в календара, колко дни предварително трябва да се изисква. В този случай за демонстрацията, както сме направили настройката на периодния тип, компанията е преценила, че отпуск може да се изисква минимум 2 дни предварително. Също така има и леки инструкции, които всеки от служителите ще вижда, когато отиде да зададе настройката. Извинявам се, когато отиде да направи заявката за този период. Също така тук се записват и имейл адреси, на които ще бъде пратена нотификация при различни събития около тази заявка, когато се създаде, когато се одобри и така нататък.
По-надолу имаме допълнителни настройки, които определят типа, как ще се вижда в календара, как ще излиза в различните репорти. Този етикет в репортите ще видите в форма 7.6, която след малко ще покажем. По този начин излизат отпуските, дали се сумира към към броя дни, по какъв начин ще излиза в календара. Също така, чисто часовете работни, по какъв начин са определени, как се калкулират, дали се разделят на дневни и нощни часове. Друго ключово нещо са нивата на одобрение, дали периодният тип изисква одобрение, кой би получил допълнителна нотификация по време на одобрението или при изискване на заявката, дали изисква второ ниво на одобрение и други такива настройки, които също ще акцентираме малко по-късно в вебинара. И идваме до частта, в която определяте дали се изисква допълнителна бележка, когато служителя изисква този периоден тип, дали се изисква да се определи офиса, в който ще се работи или от който ще се отсъства. Тук пример бих дала, ако създавате периоден тип работа от друг офис, полето офис ще е задължително, за да се сподели колегата в кой офис ще работи. Отдолу виждаме отново какво е поведението на този периоден тип в различните типове справки, времеви интервали и така нататък. И разбира се, ограниченията и квотите, които задавате за този периоден тип. В нашия пример, когато говорим за редовен годишен отпуск, стандартно в България годишната квота е 20 дни. Затова и ние сме задали, колегите не могат да пускат повече от 20 дни отпуск стандартно в компанията, но да речем, че компанията има и допълнително изискване. Въвели сме и месечна квота от 5 дни, т.е. компанията има политика, че максимум по 5 дни на месец могат да се пускат. Това може да бъде заради желание на компанията пропорционално да се използва отпуската, да не е наведнъж, в зависимост от вътрешни политики, които имат. И друго много ключово нещо, което ще акцентираме отново е, че даваме възможността на HR екипите сами да настроят шаблон за автоматичен отговор в имейл клиентите на служителите, за да може да се елиминират допълнителни рискове за бизнеса, но както казах, това ще го акцентираме малко по-късно. Нека да се върнем към основните теми в този акцент. Показах ви преди малко в коя периодна група влиза този конкретен периоден тип. Ето тук сме дали примери най-различни за групиране на периоди. И да отидем и в сценария, в който си поговорихме малко повече за това, че се налага все пак да се направят и изключения. Има служители, които се налага да следват малко по-различни правила за периодните типове. Конкретно за годишния отпуск, за колегата Николай Ненов, той е поощрен за своята лоялност в компанията и съответно са му добавени 2 дни към годишния отпуск като бонус. За колежката Ангелина Георгиева пък там са добавени 40 дни годишен отпуск към 2023, защото тя се е върнала от майчинство. И негативният сценарий, за който споменах преди малко, измисленият колега Васил Василев е злоупотребявал с работата си от вкъщи, вижда се, че не е ефективен и менеджера е поискал да се добавят допълнителни ограничения за него. Съответно, за Васил квотата седмична за работа от вкъщи е максимум 2 дни. Той повече за седмица не може да си пуска и също така е определено, че сумарно в месеца повече от 5 дни работа от вкъщи той не бива да използва. И по този начин, тъй като тези неща са предварително дефинирани в системата, нито HR екипите трябва повече да се занимават и да го мислят. Това да бъде като техен ангажимент да следят исканията, дали отговарят на изискванията, това вече е предварително зададено и те могат да се фокусират върху другите си задачи. Нека сега се върнем към презентацията и минаваме към акцент 2. Както казах, всичко вече е дефинирано и остава само служителите да започнат да използват тези периоди, да си правят заявките, съответно менеджерите да ги одобряват или да ги отказват.
Но за да подсигурим, че правила се спазват, най-сигурният подход е да направим процеса максимално улеснен. Същото важи и за работата на HR екипите. Те каквито и политики да задават, ако е трудно да се спазват, ако е трудно да се работи с тях, няма да бъдат спазвани и затова е важно и процеса за служителите да бъде улеснен. А как бива улеснен този процес по-конкретно с Hydrogen HR? Служителите могат дори през телефона си да пускат заявки, било то за отсъствие, за алтернативно работно време, за работа от вкъщи. Могат да използват и бързи шаблони. Ще ви покажа след малко в частта с демонстрацията, как буквално с 2 клика цялата заявка е готова и аз трябва само да я запазя. Също така много ключов елемент в улеснението е, че служителите могат да помолят съответния HR специалист да направи заявка от тяхно име. Естествено, всичко това се проследява в платформата Hydrogen и приложението Hydrogen HR, така че целият процес е проследим и всички имат информация за него. Що се отнася до мениджърите, отново улеснена е тяхната задача, имат винаги бърз достъп до заявките на своите екипи, могат и те с един клик да одобряват заявки, отново през телефона, било то през системата, могат да отказват заявките, разбира се да отказват и редакции по заявките, тъй като случва се да се редактира някаква заявка през времето. Но това, което исках да акцентирам всъщност е, че процесът е улеснен за всички. Както казах, ще ви го демонстрирам това след мъничко. Нека да преминем нататък. Споменах няколко пъти, че ненавременната комуникация е риск за всеки бизнес, както с клиентите, така и с членовете на екипите. За да се елиминират тези рискове има много способи, специално що се отнася до периодните типове. Такива способи са, както ви показах, задаването на шаблон за автоматичен отговор в имейл клиентите, било то за болничен, за отпуск, разбира се най-вече за отсъствията. Важно е, освен този шаблон да може да бъде създаван, той да се активира автоматично, да не е отговорност нито на служителя, нито на менеджера, нито на HR екипите да активират такива автоматични отговори. Също много е важно, освен стандартния шаблон, да могат служителите да задават допълнително съобщение, което да бъде добавено. Като пример бих дала тук. Искаме колегата да попълни дали и кого трябва да бъде да контактва съответно човека, който изпраща имейл до отсъстващия колега. И много ключовото нещо, тези автоматични отговори да бъдат с правилната информация, да бъдат включени в правилния момент. С системата Hydrogen HR няма нужда отново нито служителите, нито HR екипите да се грижат за това, защото Hydrogen автоматично изчислява първия неработен ден на служителя и съответно първия му работен спрямо периода, който той е пуснал, независимо дали той включва съботи и недели, независимо дали предстоят празници след това. Всички тези изчисления се вършат от системата и съответно автоматични отговори сетнат правилно. Друго важно нещо, което споменах и преди малко, са всъщност определенето на нива за одобрение на един период. Това във всяка една компания позволява спазването както на иерархичната структура, така позволява и добро разпределение на отговорностите и въобще цялостно спазване на процеса. Важно е да може да се дефинира дали един период изисква одобрение, дали изисква одобрение на едно или повече нива и, както казах, всички по веригата да бъдат информирани. Трябва да се определи кой да получава известия при различни събития, които са обвързани с този периоден тип. И разбира се, говорейки за информираност, важно е и всички служители да бъдат информирани. Най-добрият, най-лесният начин това да се случи е чрез общ фирмен календар. Липсата на информация, особено що се отнася до отсъствие на хора в екипите води до нарушения и грешки в работния процес и затова е важно и за правилното планиране всички по веригата да бъдат информирани, било то мениджмънта на компанията, менеджери на екипите, колеги, HR екипът и разбира се клиентите. С календар тази информация е ясна и визуално лесно се консумира, така че смятаме, че това е един доста добър способ. Допълнителен способ са и автоматичните нотификации.
с Hydrogen и с Hydrogen HR. Не само, че се включват автоматични отговори за имейл клиентите, но и при всякакви събития, които са обвързани с заявките, всички биват информирани, било то за нова заявка или корекция по заявка, за одобрение, за отказ на заявките, въобще за всякакво събитие, което се е случило. С определената заявка всички по веригата са информирани, както с имейл, така и с нотификации директно в самата платформа. И с тези няколко подакцента, нека да преминем всъщност и до демонстрацията колко лесно и ефективно е да се използват тези вече предварително зададени правила. За целта аз ще вляза в обувките на измисления колега Деян Атанасов, който е част от системна администрация. Тук сме влезнали в неговия профил в Hydrogen. Виждаме, че Деян разполага с календар, който е само за него и дава историята и въобще всички периоди през 2023, какво той е планирал, какво вече е минало като периоди. Вижда се колко дни отпуск имал той стандартно, колко е използвал, колко са оставащите. Също така, много важно нещо, виждаме и, че колегата има да доработва 2 часа, тъй като миналата седмица той е поискал алтернативно работно време и всъщност му остава да доработи 2 часа. Съответно, той може да влезе от тук, да кликне, да си пусне алтернативно работно време, в което да допълни 2 часа. Може от тук да го направи, но това, което аз исках да ви покажа всъщност и това, което споменах преди малко, е колко бързо стават заявките с шаблони. Нека да видим през този етап създай заявка. Няма нужда нищо да попълва. Единственото, което той трябва да направи е да приложи бърз шаблон. Бързи шаблони служителите имат за периоди, които доста често използват, било то за алтернативно работно време, за планирани отпуски. Нека в случая да изберем шаблона на Деян за планиран отпуск. Само прилагайки го, цялата информация автоматично е зададена тук, включително кой трябва да одобри заявката, каква е бележката, т.е. защо се налага тази отпуска и това, което споменах, допълнителното съобщение в автоматичния отговор. В случая той казва на всеки, който му пише, че за спешни въпроси да потърсят Мария Маринова на съответния адрес. И единственото, което остава на Деян всъщност, за да е създал своята заявка, за да си е подготвил отпуската, нека само да изберем дата, която е в бъдещето, тъй като ние си спомням, че сме задали като изискване да не може да бъде пускана заявката. Трябва да е минимум 2 дни предварително. Запазва я. И това е цялата работа, която той трябва да свърши. От тук нататък всичко е готово и нека да видим неговия менеджер какво би видял. В случая менеджера е, представяме си отново Мария Маринова. Отивайки в чакащи заявки, аз междувременно съм получила имейл за тази създадена заявка, но мога тук директно да отида в чакащи заявки. Виждаме, заявката на Деян вече е тук. Аз мога буквално с това палче да я одобря, тъй като виждам основната информация, но да предположим, че ми е необходимо да видя малко повече. Вижда се тук, че той си е настроил автоматичния отговор. Вижда се и какви са изискванията за тази заявка. Отново мога да одобря от тук, мога и да откажа, в зависимост от това какви са изискванията и каква е планировката на тима. Но да кажем, одобрявам това искане на Деян. Вече автоматично одобрена тази заявка, Деян е получил своя имейл и нека да видим как всъщност цялата тази информация се намира тук в общия фирмен календар, за който ви говорех. Виждате, изгледа на седмична база. Вижда се, че Малина всъщност е отпуска, Николай е бил вчера отпуск. Имаме алтернативно работно време за днес. Нека да видим все пак и изгледа като месец. Нека да погледнем на Малина. Виждаме, Малина отсъства, защото отглежда дете. Ето тук е всъщност и всичко, което е пуснато като заявки. По този начин, както споменах, всички в екипите са информирани, всеки е наясно кой отсъства, кой от кой офис работи, дали някой колега е от вкъщи. Цялата тази информация е налична. Вижда се естествено легенда за различните типове групи, които са създадени. И разбира се, може да филтрирате календара, информацията в календара, било то по екипи, по потребителски групи, по групи периоди. Въобще имате цялата свобода да разполагате и да работите с информацията по начин, по който е удобен за вас.
Както казах, всички по веригата получават имейли, има, разбира се, и нотификации в самата система, които говорят, са изпращани автоматично, както виждате, това е относно заявката, която тук ще одобрих за Деян. И нека с това се върнем към презентацията, защото идва време всъщност да поговорим за, може би, една от основните болки на всички HR екипи, а именно генерирането на месечни справки, на заповеди, на различни типове заявки. Смятаме, че това е една основна тежест в месечните задачи на HR екипите. Както казах, изготвянето на редица справки, заявления, било то защото са нормативно изискани, било то защото са някакви изисквания от вътрешни политики на фирмата. И тяхното автоматизиране ще улесни значително работата на HR екипите. Имайки това улеснение, спестявайки времето, което всъщност прекарвате всеки месец в генериране на такива справки, ще ви остави време да освободите и ресурс, и физически, и ментално да може да започнете да работите върху други практически задачи, които могат така пряко да допринесат за добрата работа на компанията и за бизнеса. Било то за изграждане на добра работодателска марка, за имплементиране на стратегии, за мотивираност и признание на служителите. Нещо, между другото, което също може да менежирате през Hydrogen и най-вероятно ще бъде темата на следващия ни вебинар. Прилагане на ефективни методи за подобряване на работната среда, разбира се, оптимизиране изцяло баланса на живот-работа на служителите в компанията. Но нека все пак да поговорим и за конкретните справки, които може да генерирате. Предполагам, всеки знае какво е това от вас, присъствената форма за отчитане, явяване и неявяване на работа или добре известната форма 7.6. Тя е нормативно залегнала в Кодекса на труда в България от 2001 година, така че доста дълго време е част от живота на всеки един HR. С Hydrogen HR може да генерирате тези справки автоматично. Изгледа отново е нещо, което може сами да определите. Ето тук в този пример, който сме качили за демонстрация, е за септември месец. Тук естествено са отразени почивните дни. Но да видим, освен форма 7.6, има и други допълнителни справки и заявления, които трябва да се генерират. Било то за годишни отпуски, било то за алтернативно работно време, за допълнително изработени часове по разни други критерии. Както казахме, и автоматичното генериране на заповеди е много важно и би улеснило много работата на HR екипите. Заповедите могат да бъдат за допълнителни дни отпуск, за полагане на труд през почивни или празнични дни, заявления за отпуск, заповеди за незадължителни фирмени събития и всякакъв друг тип заповеди и заявления. Естествено, има редица други справки, които може би са важни за вас. Хубавото е, че тези справки могат да бъдат персонализирани в Hydrogen и това, което е необходимо на вашата компания и по начина, по който е необходимо да излизат, така ще бъде генерирано. Примери са справка за прослужено работно време, годишни на служителите, нещо отново, което може да използвате за мотивираност, да прилагате програми за лоялност, за мотивираност на служителите, рождени дни, също така може да извадите справка, да речем, вашата компания има добрата практика и политика да подарява фирмен подарък на всеки свой служител, който има рожден ден и редица други справки. И нека сега всъщност да ви покажа колко лесно се генерират те в платформата Hydrogen. Отново сме като Мария Маринова, в случая тя е част от екипа на HR специалистите. В модула Моите дни има си секция репорти, в която виждаме примерите, които ние сме задали в момента, прословутата присъствена форма 7.6. Ето тук се виждат и периодите, които са включени в генерацията на този репорт. Аз ви показах на самата демонстрация, но нека и тук отново да я погледнем. Ето е самата справка за септември месец, автоматично са сметнати всички часове. Вижда се с префикса как на колегите, които са отпуска, префикса за работно време. Отново тези префикси, показах ви в началото, се определят от вас, задавайки по самия периоден тип. Друг репорт, който можем да споменем и споменахме всъщност и в презентацията е за допълнително изработените часове. Отново нека да видим един генериран репорт.
Там виждате, че редица колеги са положили допълнителен труд. Общо часовете какви са, датите, на които е положен този труд. Съответно, ако някоя дата е празничен ден, тя ще бъде отцветена в друг цвят. Но изгледа, както споменах, е нещо, което зависи от вас, зависи от това как вие искате да го виждате, вашата компания как работи, така ще бъде генерирано, защото може да използвате шаблоните, които прилагаме тук. Друг тип репорт е този за алтернативно работно време. Както казах, отново автоматично смята се алтернативното работно време на всички служители. Нека погледнем всъщност и заявленията за искане за годишен отпуск. Както казах, това отново е нещо, което се генерира в Hydrogen. Ето един пример за измисления колега Петър Златанов, който е изискал отпуск на 11 октомври. Тук виждате цялата информация автоматично генерирана. Вижда се кога и от кого е изискана този период за отпуск. Също така кой е одобрил и къде е одобрен в случая през платформата Hydrogen, датите, на които са се случили всички тези събития. Естествено, може да генерирате комбиниран репорт с всичките тези заявления. Действително имате цялата свобода, която е необходима. Споменахме и някои други справки, нека да ги видим и тях. Пак казах, те може да са нормативно изисквани в България, може да са просто от политики на компанията. Нека да видим всъщност справката за трудостаж на служителите. Ето тук виждаме един такъв пример. Виждаме списък с служители, текущия модел, прослужените месеци, дали е имало прекъсвания, колко са били дните в прекъсване. Въобще полезна информация, която е важна за всеки един от вас, предполагам, работейки в HR, работейки с служители. Другият тип репорти, отново, който може да бъде използван и за политики за мотивираност на служителите, е всъщност за годишнините на служители. Ето тук виждаме, в зависимост от това как вашата компания иска да вижда информацията, дали това са полугодишнини, годишни на 3 месечие, на цяла година. Въобще информацията е налична по начин, по който е важно за вас. Говорих преди малко, че се генерират и заповеди и за целта нека отново да влезем в обувките на колегата Деян от преди малко. Той е от системна администрация, но също така е и учащ се. И на него му е било необходимо да използва допълнителен отпуск. Той е подал молба и нека да видим как в Hydrogen всичко това е менежирано. Ето виждате, той има секция анкети, в които го чакат няколко непотвърдени, непопълнени анкети. Нека да видим конкретно тази. Това е заповед от дата 10 октомври. Виждаме, че във връзка с молба, която Деян е подал, на него му е разрешено да използва 7 дни работни като допълнителен отпуск, като учащ се. Виждаме, че управителя, в случая колегата Николай, е утвърдил тази заповед и Деян може само да потвърди и заповедта вече е валидна. Нека да видим и това. Секунда, нещо тук. Извинявам се, някаква техническа грешка се е получила, но това е принципът, в който Деян ще одобри ще потвърди своята заповед и ще има допълнителните 7 дни отпуск, които е изискал. И с тази последна демонстрация всъщност стигнахме и до финала на днешния вебинар. Както споменах, тук ще се радваме да получим и да поговорим за вашите въпроси, да отговорим на тях, тъй като след вебинара ще получите имейл, който ще има прикачена тази презентация. Предполагам сте видяли, когато си записвате, че с своето участие тук, вие всъщност получавате и възможността да направите заявка за безплатна консултация на място от наш представител. Може да използвате линка тук, който е директно в презентацията. Естествено, може да се свържете с нас, ако искате. И сега с това нека да започнем с въпросите. Ще помоля някой, ако има въпрос, да вдигне ръка, за да може колегата да активира неговия микрофон. Също така, както казахме, може да задавате въпросите си и в секцията въпроси и отговори тук на вебинара.
Добре, за сега виждам, че нямате някакви въпроси. Ако се притеснявате или пък имате допълнителни въпроси, които ще дойдат в последствие, може да ни пишете, ще се радваме да отговорим на вас. Предполагам, има си такива генерални въпроси, които си задавате. Аз ви показах всъщност как генерирането на различни справки се случва в Hydrogen. Може то да бъде автоматизирано, може да бъде закачено за различни имейли, т.е. автоматично да се праща тази справка на имейла, на който е подходящо, било то на счетоводство, на някой вендор, който е необходимо да получи информацията, било то на мениджмънта за някакъв тип допълнително одобрение. Друго нещо, което така често получаваме като въпроси е всъщност това, което засегнах и в първата част в първия сегмент на днешния вебинар, а именно възможността да се задават различни ограничения и изисквания за периодите. Показах ви това нещо с платформата Hydrogen и по-конкретно с Hydrogen HR. Имате тази възможност HR екипите или менеджмента предварително да дефинира всички изисквания. След това видяхте колко всъщност е лесно служителите да си пуснат заявка, да получат информация за нея, да проследяват, разбира се, какво е състоянието на заявката. И така. Ще замълча за секунда, за да дам възможността на някой, ако иска да се включи. Както казах, може да вдигнете ръка през платформата и колегата ще активира микрофоните ви. Добре, все още нямаме някакви въпроси. Добре. Можем да ви изпратим и списък с често задавани въпроси, от които може би се интересувате. Както казах, няколко пъти оставаме отворени и също така за... тук получихме тук-що въпрос. Ще си позволя да го прочета. Здравейте, с използването на Hydrogen и съхранение на информация електронно. Отпада ли нуждата от съхранение молбата на хартиен носител? Много хубав въпрос. Да, с Hydrogen сме елиминирали огромна част от тази бумащина, която е необходимо да се случва хартиено. Лично дори ние като практика, аз не подписвам заповеди на хартия, но за съжаление нормативно, законово, доколкото знам, тук и колежките от HR могат да потвърдят или да кажат нещо друго, но все още се изисква поне съхранението им на хартиен носител. Така че това, за съжаление, за сега не е елиминирано. Мога да кажа, че работим доста усърдно в посока това дори нормативно да отпадне. Както казах, извън чисто софтуерно за платформата, работим и като цяло в общността на HR-ите да улесним доста голяма част от процесите, защото е наистина безумно толкова да бъдат изостанали изискванията и нормативните наредби, но ще ви държим в течение, ако успеем това да извоюваме, действително да отпадне нуждата от съхранение в хартиен носител, ще бъде голям пробив. Виждаме друг въпрос тук в чат секцията. Дали платформата трябва да бъде свързана с други HR програми? Не е необходимо да бъде свързвана с никакви други HR програми, но разбира се, аз няколко пъти акцентирах, че от ключова важност нещата да бъдат персонализирани. Ако във вашата компания е необходимо, освен платформата Hydrogen, вие трябва вашата компания иска да използва някоя друга система, ние ще разработим интеграция между Hydrogen и тази друга система, за да може вашите процеси да бъдат спазвани и да не се налага вие да променяте нещо по вашите процеси, разбира се, ако искате, само заради това, че ползвате Hydrogen. Нашето мото, така да кажа, е, че не искаме вие да се нагаждате по софтуера, а обратното, софтуера да се нагоди по вашите нужди. Така че, ако ви имате нужда от интеграция, ще я създадем. Но самата платформа може да работи самостоятелно. И аз ви благодаря за въпроса. Виждам, че имаме още няколко минутки. Все пак, ако нямате допълнителни въпроси, няма да ви държим допълнително. Ще се радвам със всеки един
от вас да продължим комуникация. Ако имате нужда, както казах, може да заявите персонална консултация, било то на място при вас в офиса, било то онлайн среща. За нас не е никакъв проблем, който и да било от вариантите. И със сигурност ще се радваме да получим и повече фидбек и за вашите нужди, за вашите проблеми, тъй като това е наша основна цел. Не просто разработваме един софтуер, а искаме да даваме услуга на нашите клиенти, с която те да се чувстват доволни и всъщност да подпомагаме тяхната работа. Нещо, което е основна цел на Hydrogen. Добре. Виждам, че няма повече въпроси. Може би изчерпахме темата. Отново бих искала да ви благодаря за това, че отделихте време да ни слушате. Надявам се, че е било полезно за вас. Ще се радвам да продължим комуникацията. Както споменах, очаквайте и следващите издания на нашия вебинар. Ще се радваме да присъствате на тях. Отворени сме към всякакъв тип обратна връзка, било то за вашите нужди, било то за това, което смятате за важно в сферата. Ще се радваме да ни кажете, да споделите и да можем да бъдем в помощ за вас и за сферата. За сега искам да ви благодаря отново за вниманието. Предполагам, че е окей да приключим срещата, макар и с 2 минутки по-рано. Оставам на разположение, може да пращате имейли и към мен, и през нашия сайт. Ще се радвам действително да продължим разговорите от тук нататък.